Здравейте, приятели! Песни за душата започна. Затова настанете се удобно пред малкият екран и вижте какво екипът ни успя да подготви за днешния ден. Днес ще ви срещнем с участници в музикалните програми на Старопланинския събор Балкан Фолк и Българският национален шампионат по фолклор Еврофолк 2016. Ще ви срещнем с добре познати за вас изпълнители, които редовно излъчваме в предаването, но ще ви запознаем и с новите открития на събора и шампионата. Но за да добиете по-ясна представа за всичко това, което ще се случва днес, вижте краткият обзорен видеоанонс на предстоящото. Днес Песни за душата ще започне с песни в изпълнение на дамска вокална група Стринавско ехо към Народно читалище Развитие 1869 град Дряново. Ще чуем Спомен мой и Маслинен цвят. След тях в предаването участие ще има и групата за стари градски песни Багряна към Народно читалище Пео Явров 1928, село Изворово, община Чирпан. Очаквайте песен за село Изворово и Ние бяхме млади и красиви. За днес е планувана изявата на групата за стари градски песни Нежни струни към клуб на пенсионера Дразновение, град Търговище. В изпълнение на този състав ще чуем Ликът ми погледни и Ирен, ти хубаво момиче. Накрая с хубави песни ще ни зарадва и групата за стари градски песни Средногорски славей при Народно читалище Напредък 1869 град Пирдоп. За финал ще звучат Два гълъба и Една красива жена. Както вече разбрахте, първи ще пеят група Стринавско ехо. Съставът е от град Дряново. И той е сред традиционните участници в Старопланински събор Балкан Фолк. Вижте и чуйте две от песните, с които Стринавско ехо се представиха на 20-то юбилейно издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Живо!
След тази приятна среща с дамска вокална група Стринавско ехо от град Дряново, продължаваме с още хубави музикални предложения от сцената на таз годишните издания на Старопланинският събор Балкан Фолк и Българският национален шампионат по фолклор. И двата музикални форума се провеждат в старата столица Велико Търново всяка година. И сега ви предлагам да чуете групата за стари градски песни Багряна от черпанското село Изворово. Oh,
приятно ми е да представя сега и следващият състав, участник в Песни за душата. Това е групата за стари градски песни Нежни струни при клуб на пенсионера Дразновение, град Търговище. Тези песни, които днес ще чуем от тази група, са сред най-чувствените в жанра. Ликът ми погледни и Ирен, ти хубаво момиче. Thank you.
Фолклорът – живата памет на човечеството. Под това мото предстои да се проведе 6-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk от 18 до 28 август 2016 година в едни от най-красивите български курортни селища – Бургас, Несебър, Слънчев бряг, Обзор и Свети Влас. Музикални изпълнители от цял свят ще представят фолклорното богатство на своите култури. Право на участие имат успешно преминалите предварителна селекция, вокални групи, танцови състави, фолклорни ансамбли, духови и народни оркестри, индивидуални изпълнители. Наградната система включва златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи, както и номинации за голямата награда «Златен Орфей». Гран-при Златен Орфей, диплом абсолютен световен шампион по фолклор, парична премия и световна популярност очакват победителя. Заповядайте и нека фолклорът бъде с вас! На финала сме на днешната телевизионна и музикална среща, дами и господа. Разделяме се с настроение и с още две хубави песни от жанра на старите градски и с поканата за нова среща точно след 7 дни. Довиждане! Търсете тези жени, които
любовта и красотата на всете тези жени, които сгряват душата, защото всичко дължи на любовта и красотата. Baby, baby, sends your blue soul.